Болести при малки деца. С течение на времето имунната система на детето става по-силна, което му дава по-добър шанс да се справи с бактериите, вирусите, инфекциите. Това означава, че няма нужда да викате лекар за елементарна простуда, за ниска температура или други леко протичащи заболявания. Заведете порасналото дете на лекар, ако забележите някои от следните симптоми. Температура, която не минава, дори след доза парацетамол или ибупрофен, затруднение в дишането, повръщане или диария, симптоми за болки в стомаха или болки в ухото, обрив с неясен произход. Понякога детето е твърде малко, за да обясни как се чувства, а вие се притеснявате, че не е добре. По-добре е да посетите лекар, дори ако тревогата се окаже фалшива, отколкото да чакате влошаване на състоянието.